типен или ход за въртане машината напред, назад, напред, стоп, назад, стоп, излизане от екрана. Тази функция се използва, когато сменяваме резци. Сменяваме резци, почистваме резци, почистваме ги, само с парцал. Значи тогава машината се отваря, за да можеш да ги изчистиш спокойно, без да ги демонтираш. И рязване на резците. Имаме поглед върху всеки един механизъм. Това нещо. Нещото, което ни се оказва, е тези извеждащи палци, които бутат книгата, пише, че са си на позиция. Стоят и изчакват, но са на тяхната верна позиция. Когато тръгне да се движи, това естествено ще изгасне. Имаме за всеки един от... Имаме датчици, които в момента са активни и които са неактивни, защото машината не е вътре. Положението е да са активни. Имаме за всяко едно. Имаме списъка на грешките, които го казахме. Имаме тук иска парола. Тук иска парола. Това, тези двете, не са за оператора. Това е за сервизен такива. Значи, абсолютно във всяка една част на машината, корекция или променяне на формати с цел почистване, с цел поддръжка, оператора има достъп. Значи, нещата, които са заключени тук, касаят сервизните техници само. Нищо повече. Тъй като оператор имаш абсолютният достъп до всеки един механизъм, да го преместваш, да го върваш, да го почистваш и т.н. Серен номер на машината, колко удара е направила машината. Стартата на машината. Имаме такова формат. Които може да зададем, в случая свети в червено. Защо свети в червено? Защо старата е на отдълга? Ами свети в червено обикновено, когато някоя част от размера, който сме задали, дали изходния, от който излизаме, дали готовия формат е нещо не може във ред. В случая минавам от 216 на 148. Да. Или да кажем, когато... Да. В случая свети, защото изрезката е твърде голяма. Значи, ние режеме от 220 на 148. Това ще рече, ако това е 220, 148 е толкова. Ние имаме по 6 см изрезка от ляво и от дясно и то затова ти свети. Не е невъзможно. Да, окей, ще излезнем от този материал, но като ти казвате, сигурен си, че е толкова. Ха, ето ти класически пример. Това 4 формата. От 223 изходен, може да отидеме на 210. Обаче, ширина на книгата, респективно височина, глава, крака, 221, няма как да го
odrežeme na 297. От по-малката цифра няма как да го удължиме да стане по-голямо. Това е класически пример просто. И следващия момент почвам да се чешем, ама що ми е в червено, що не е в червено, ще е по-голямо. Значи от 297 можеш да го направиш на 220, ама от 220 не можеш. А през застъпват ли се фундаментите като размери? Като аз точно такъв проблем имам с големите дрески, че ми пукаше гръб, че да покрита, аз да сложи някакви удължения отстрани да държат и не. Значи фундаментите се произстъпват. Тук се стане метал на линията, която върши там. Значи единия фундамент припокрива другия.